Официално всичко, нещо решава, не може да се Hai, băi, mine ca și tot. Ciu, Cosmi! Знай къв вече с майки. Не можем се явиме се дека ти. На кой? А? На кой? Марияна вече оттам се яви. Викам да извести, че се тук. Ако му говори, да питай, ти не си рекал. Ще бъде добре. Слушай, праща си кажа две маси. Ало? Dobro? Aha. Aha, dobro. Pa izgleda nema, da? E pa dobro. Mislih дека nema nešto mi tije denove kao... Da, sluša se. Или, dobro тогава. Колко да става? 2 кила? Много е. Я гледах тия денове от диктоно некъде гледаш един гумичката нещо е разсипана и планирах да го смена целото. И не знам дали сега да дотура само колко да стигне до Берово, а после като мена... Е добро да кажем, ама сега некой такъв е периода от и за Берово да ние, не знам що да направя. Работеше, това ще автовозач, имам за него реклама и взимам компенсация за рекламата. Мога оттам цялостно да взема и филтър. Но така няма друга вариант. Ама проблема е, че сега трябва да я забера и трябва всеко да става. Така не мога това така. Добро, я че